Ама не боле. Преди Тя си прави снимки. Ма ние на моето пише има... Защо да се гледаш по време? Не време. осветление, RGB. Всичко поетапно. Да не завършим нещата. Къде стигнеш? Стигни до вратата. Стигни до вратата на това сме гени. Добре. Обаче, тук искам да освободя малко, че точно на лампата съм. Халтме. Право уникален човек. Супер. Глупости. Знаеш като стане тъмно, до вечера ще ви се поставя. Денчерски Сега това влиза под тавана, нали? Да, под. Не, това е в тавана, не под тавана. Обясни. В тавана ще бъде. Дори това не са много. 200 лея, искаш ли ти на? Майстора. Панати тавани.